приятели! Днес искам да поговоря с вас относно какви са симптомите на ранната бременност и как можем лесно да разпознаем, че сме бремени. При мен по принцип, понеже имам регулярен на менструация, много бързо разбирам, че съм бремена, когато, примерно, менструацията ми закъсне или имам пропусната менструация, но при много хора е различно. Примерно, това, че имате пропусната менструация, не означава 100%, че сте бремени. Защо? Защото има причини, заради които вашата менструация може да не дойде. Каква е една от причините? Това е ако, например, загубите прекалено много бързо телесна маса или пък качите много килограми много набързо. Това е една от причините да имате пропусната менструация и не е 100% гаранция, че сте бремена. Когато бях тинейджърка на 15-16 години, се подлагах на много стриктни диети и в тези стриктни диети аз загубих много тегло, телесна маса и така нататък. И повярвайте ми, за 7-8-9 месеца аз нямах менструация, понеже на 15-16 години нямах приятел или нещо подобно. Знаех със сигурност, че не съм бремена и отразявах този факт на това, че съм загубила прекалено много килограми. Също така, приятели, ако живеете в много стресираща обстановка или пък работите на стресиращо място, това също е една от причините да имате пропуснати менструации. Затова опитайте се да живеете по-балансирано и да избягвате стреса. Също така, ако имате хормонален дисбаланс, това може да бъде причина за пропусната менструация и да не е точно признак на бременност. И на мен ми се е случвало, примерно, менструацията ми да закъснее, когато пътувам от едно място на друго. Защо? Защото когато сменим климат, примерно отидете от по-топло място на по-судено или обратното, е възможно с няколко 2-3 седмици да ви закъсне менструацията, но да не сте бремени. Също така, друга причина да мислите, че сте бремени, е когато почувствате болка или крампи във вашия стомах или пък в кръста. Тогава това също може да е причина за ранна бременност. Но, както казах, понякога, когато нашата менструация идва, тези крампи или болки не са нещо рядко. Смисъл, за да разберете дали сте бремени или не, може много често да го объркате, защото симптомите на ранната бременност са същите като симптомите на идващата менструация. Тоест, болят ви гърдите, гади ви се, примерно ядат ви се много сладки неща, имате болки в кръста или в стомаха, също така чувствате се зле, чувствате се изморени, пие ви се много вода или пък въобще не ви се пие вода, имате прекалено много апетит или въобще пък нямате никакъв апетит. Тоест, ранните симптоми на бременност са толкова идентични на ранните признаци на менструация, че много хора не разбират до поне 5-6 седмици, че не са бремени, както аз. Но аз искам да ви споделя как аз разбрах, че съм бремена преди 5 години, понеже никога преди това не бях забременявала. Преди 5 години моята менструация дойде малко, няколко дена по-рано и дойде с леки капчици кръв, което е съвсем нормално, когато вашата менструация идва, тя не започва с силно кръвотечение, а напротив, с леки капки и след това лека по лека кръвотечението се увеличава. Но при мен, приятели, какво се получи? Получи се, че капките си продължиха. Те не бяха точно червени, а по-точно бяха едни като ръждиви, леко кафениви и така нататък. На мен това не ми правеше впечатление, защото това ми е за първи път и нямах толкова много време да обръщам на какви са капките и така нататък. Аз просто чаках менструацията ми да дойде, сложих си превръзка и чаках менструацията да си дойде. 2-3 дена така само беше, капчици идваха и заминаваха. И след няколко дена капките спряха и аз бях убедена, че нещо не е наред. Не бях уморена, нямах никакви сутрешни гадения, нямах нищо. Само това беше
сигнала и понеже аз имам редовна менструация, знаех, че нещо не е наред. Отидох в най-близкия магазин, купих си един тест за бременност и теста показа, че съм бремена. По същия начин се случи с моята втора бременност. Менструацията ми дойде малко по-рано, т.е. капките започнаха по-рано. Пак си мислих, че всичко е абсолютно наред, защото то, по принцип с мъжа ми се пазим, т.е. той ме пази и не сме планирали да имаме бебе. И започна си леко кървене, ама съвсем лекичко, т.е. няколко капчици, приятели. Тогава аз си сложих превръзката и отново си чакам нещата да си потръгнат, обаче нещата 2-3 дена си върват така и вече бях почти сигурна, че отново съм бременна и двете ми бременности са изненада, не са планирани, но въпреки това съм много щастлива, така че ако имате това имплантирано кървене, т.е. капчиците, може да изтичате до близкия магазин и да разберете ли дали сте бременна чрез теста. Теста е по-точен, отколкото всички тези симптоми, защото, както казах, и менструацията, и бременността горе-долу изглеждат по един и същи начин. И гърдите ви болят, гади ви се, ядат ви се сладки храни и така нататък. Някои хора пък, нали, когато преди да ни дойде менструацията, също така сме малко повече сърдити, настроените ни се променят и така нататък, но това също може да бъде ранен сигнал за бременност. Ако ви се гади прекалено много, ако менструацията ви липсва, ако имате тези малки кървенета и менструацията ми не дойде, ако менструацията ви по принцип е редовна, тогава вземете си един тест и си го направете, за да бъдете сигурна дали сте бремена. Хубаво е да знаете още от началото дали сте бремена, защото е хубаво да започнете да се грижите за себе си още от рано. Бъдете живи, бъдете здрави, ако сте бремени или сте били бремени. Много ще се радвам, ако оставите някой коментар, как сте разбрали, че сте бремени, какви са били първите ви чувства на бременност. Ще се радвам да чуя вашите преживявания. Бъдете живи, бъдете здрави. Чао, чао!